чистия бокс няма нищо общо с бокса с голи ръце, защото колкото и да е ръкавицата, пази, прибираш, колкото и чист удар да го вкараш, вкараш го с ръкавица. А тук голата ръка, тя влиза от всякъде. Минава през гарда. Откъде ще се пазиш, колко ще се пазиш, че няма да влиза. Шанса да те наранят и да те ударят е сигурно 100% повече. Петрунда по 2 минути. Да, ще стигне ли до края? Не, това вече е историческо, ако се стигне до края, наистина. Историческо. Не се очаква да се стигне до края. По принцип не се очаква. Аз не знам някой дали очаква, но ако се стигне до края, право съм сигурен, че ще се направим е така. Офе, това ще е жестоко, извинявам, това за гледане ще е направо. Това, ако се стигне до цяла среща, това ще е уникално. Това ще е историческо, то просто легендарно ще напишем една история в спорта. 10 минути да се бим с голи ръце в главите. Съм сигурен, че ще се направим красавци от класа. Агитирам всички българи, всички любител на спорта и всеки не любител на спорта. Да дойде да се присъства на това събитие, да види зацински битки гладиаторски. Здравейте, уважаеми зрители! Много благодаря, че сте с Будилник. Аз съм Михаил Фернандес. Днес при нас е Тодор Желязков. Здрасти, Тоше. Как си? Здрасти. Много добре. Подготвяш се за Федерацията по бой с голи ръце. Така ли е на български? Бърнакъл, да. Привежда се бокс с голи ръце. Нещо невиждано до сега в България. И... Те ще са в България. Да. За пръв път България. За първи път ще са в Европа, не в България. Въобще в Европа за пръв път. Пъти са излизали извън щатите и не са идвали до сега в Европа. Да. Това ще е първото събитие в Европа, което ще се проведе в България. Успех ти пожелавам. Много гледах оня един как се подготвяше. Много благодаря. Изглеждаш в много добра форма. Старая се. Тренирам много усърдно за този матч. Много искам тази победа. Имам нужда от нея. И трябва да извоювам. Трябва да я взема просто. Много я искам. А само така, извоювай за Бургас. Аз ти казах, питах те тогава. Наистина това чувстваш ли го като битка за доказателство и за доказване на Бургас като среда за развитие на шампиони? Щом го не само за Бургас. И за Бургас е една от причините. Така отговорност. Искам малко да, нали, да изявя нашия град като боен град. Mm-hmm. Но го чувствам като отговорност към хората, които работят с мен, към спонсори. То не е само, нали, да се подготвиш за това състезание, но има хора, които работят с теб, които ти гласуват доверие и с всеки ден до теб. Малко или много те също фърлят енергия и искам също така и тяхния труд да се възнагради. Треньор, гледах, спортуваше с едно момче, бокса, доста такъв, доста надъхано се движихте. Остават 2 месеца, това малко ли е, много ли е, ориентирай, аз не съм запознат с тия спортове. Значи ти остават 2 месеца, аз тренирам от началото на юни като цяло, усърдно. Тогава ли ти съобщиха? Не, малко по-рано бях разбрал. Тогава беше кастинга на 10 юни. Аз малко по-рано преди това почнах да тренирам. Така по... По-интензивно. Предполагам, че ти не можеш да си в тренировачен лагер половин година. Не, разбира се, че не. Никой не може да е на това топ ниво. Не, абсурд. Мисля, това даже няма да е полезно за теб и за тялото. Просто почнах в работващо още от тогава, по една тренировка на ден, всеки ден, 6 дена в седмицата, всеки ден се тренира по един път на ден. После покачих нивото, август месец качих по 2 тренировки на ден, 2 дена в седмицата правих по 2 тренировки и сега ги правя, и сега вече почвам до ноември месец по 2 тренировки всеки ден. Сериозен лагер. Да, сега вече просто изостряме това, което сега сме наработвали. Сега просто му качваме темпото, за да може да вкараме организма в форма вече наистина, както трябва състезателно. Аз те питах и погледнах след това за твои срещи и за срещи на опонента ти. Да. Тогава разбрах всъщност, че вие сте се срещали. Да. Предния път. И имам пред, и че от тогава също изглеждаш
значително по-голям и значително по друг начин стоиш. Не знам дали разликата между тренировка и терен, в смисъл и ринг, но наистина ами... вярвам, че много време е много изключително, но ти колко са години, доста години. 4-5 години, не мога да ви кажа точно. Мисля, че там някъде. 4 или 5. 4-5 години. Много време. Не мога да се е точно. 2018 или 2019 играх с Росен. Последно. Той ме победи. Наистина доста убедително. Аз имах моят шанс в началото на срещата. Малко така го разкотих горе в стойка, но изтървах. Ти го свали? Всъщност да. Не беше много убедително. Изглеждаше за теб. Дори аз мисля, да, че... Малко. Свали го и го подцени по-скоро, отколкото убедителен за него матч. Еми, после просто ме наделя убедително, така искам да кажа. Значи, да. Отначало, нали, имах моят момент, оцелих го, добре си изиграх бокса, но после просто превъзбудата, емоцията от това, че съм го свалил и че искам вече да приключа бързо, ми изиграха много лоша шега, много лош момент в матча, така да кажа. Защото аз се фърлих и почнах да го утря много бързо, а не толкова силно. И там вече допуснах няколко грешки и той ме обърна. И той на земята те обърна. Да, а ти го свали от стойка в боксовата ситуация. Да, точно така. Това означава ли, че сега си доста... смисъл, той би имал притеснение вероятно заради бокса, защото сега ще е боксова среща. Нямам се да представя, аз като цяло... Тогава от твоя гледна точка, ти си самоуверен, защото в стойка, в бокс си имал своята възможност и се доказал. Еми, да, съм самоуверен, но като цяло това, че съм го ударил тогава, не значи, че сега имам повече шанс да го бия аз или нещо такова. Просто такъв е бил момента. Според мен това е битка, която всеки един от двамата има шанс да спечели, разбира се, защото това е един удар и всичко мога да приключи. А вече кой как се изиграе, ако играем цял матч и вече се гледа по точки, вече кой как се изиграе играта, това е вече друг въпрос. Вече там е до начин на тренировка, до това колко си подготвен и така нататък. Но като цяло, за всяка битка, нищо не се знае до самия край. Защото ти мога да говориш през цялото време и изведнъж да се случи един удар и всичко да приключи. Затова не го подценявам по никакъв начин Роската. Той си е добър атлет, но искам да докажа на себе си най-вече, че мога да го бия и че това е моят. Искаш твой реванш? По принцип аз не съм искал реванш в тази среща. Той сам пожела да играе с мен. Аз мислех, че той се отказа от спорта и вече няма намерение да състезава и затова като цяло не съм го предизвиквал. Но любим този менеджера, който беше ми звън на един ден и точно два дена след кастинга по-точно ми вика: Тоше, познай кой иска да играе с теб. И аз, не знам кой. Той вика: аз съм събил с него и ти ще събил с него. И аз викам: Росен Димитров, близнака. И той вика: да. И аз: yes. И аз много се зарадвах, защото аз също искам този мач да се осъществи. Но не знаех дали е активен спорт, дали активно се тренира и въобще не съм го предизвиквал поради тази причина. Но след като той е пожелал да играе с мен, аз с удоволствие ще приема матча, разбира се. Няма как да го откажа това. Това е уникално предизвикателство. Аз просто нищо не губя от този матч. Аз само мога да спечеля. Как да ви кажа, ако губя... Ако губя, не губя нищо. Ако спечеля, печеля всичко. Печеля много. Печеля България, печеля всичките негови победи, които той има, идват при мен. От както той е шампион в момента, аз ако го успея да го победя, ставам аз шампиона. Разбирате ли? И това наистина ми е един мой трамплин, който наистина мога да ме изстреля много на високо. И смятам да го хвана с двете ръце. Въобще не го изпускам този шанс. Какъв би било следващия смисъл, ако може да, така, да правим планове за напред? Казваш един трамплин за накъде, какви сте целите? Еми, по принцип, за ММА едва ли, то няма развитие в ММА в България като цяло. Мисля, аз поне моите виждания е това, да се развиш в ММА България,
просто много трудно. Това е някакъв шанс да играе в тази федерация, която е в момента тук и която е точно поради тази причина да види нови таланти, да открие нови таланти. И вече, който се представи добре, който победи или се представи добре, да подпише някакъв контракт с тях за от 3 до 5 срещи, които се играят в чужбина, в Америка. Където се провежда от тук нататък. Така? Да. Което е наистина един шанс за някаква кариера, дори да не е много дълга, тук е 4-5 годишна кариера, дай Боже да има късмет, без контузии, без наранявания сериозни. Си е наистина един шанс за реализация тук в спорта. Защото така като гледам, България е доста трудно да прогресираш в спорта. Имаме много бойци, имаме такъв ген на войни. Точно. Защо се получава това нещо? Как го виждаш? Какво става? Нещо младите ли? Или просто оттичат навънка талантите? Или какво се случва, че насякъде виждам добре сложни хора, имаме културата да се храним добре, имаме гена да спортуваме добре. Какво се случва после? Имаме всичко, всички данни, които може да станем световно известни, постоянно да печелим олимпиади и световни първенства, но просто нямаме бази, нямаме шанс за реализация, как да ти кажа, нямаме финанси най-вече, нямаме всичко перода финанси, един спортист да се готви, му трябва да ни финанси, те му трябва един талант, един борец или боксер, кикбоксер, който и да е, за да отиде на една олимпиада, те му трябва средства, той трябва да не работи, трябва само да тренира, да еде правилно, да почива да тренира. В същото време трябва да получава някакви средства за това. Защото е, няма как да отиде на магазина да си купи храна без пари. Нали? То всичко е свързано до средства. А те като ги нямат, нали, че всеки като ги няма тези средства, тренира до едно положение и вече после като го натисне живота и като вече като му трябват някакви по-сериозни средства за по-голямо развитие, той ги няма и предприема някакви други действия, за да може да изкарва средства да оцелява и спорта остава на заден план и така, и така и всичко си отива. Когато конкуренцията ти е с рехабилитатори, готвачи, частни треньори, криокамери, разни такива чудеса, не става да си роки и да переш по бута в хладилника. Точно така. Просто трябва да си има всички условия за създаване на шампиони. Просто ние, нали, виждам как тренат момчета, нали, дори да не са всякакъв вид спорт. Всякакъв вид спорт, просто ако не са някакви частни спонсори тук, които да помагат хора, които имат разполага с пари, да им помагат на момчетата, държавата няма никаква. По принцип, държавата е органа, силата, която трябва да помага на спортистите и на спорта да се развива правилно. Русия, примерно, не знам дали е правилното, правилният пример, или Америка, да кажем, имат страшно много бази и страшно много места за подготовка и треньори и така нататък. Арсенал за самата подготовка. То наистина тия тук сигурно са, извиня, че прекъсвам, сигурно са на пръстената ми ръка хората, които могат да се позволят само с това професионално да се занимават и да са, нали, осигурени, както казахме, рехабилитатор. Те са, може би, на двете ми ръце заболят хората в България, които могат да се изхранват само от спорта и да тренират и да състезават. Това са, даже, не знам двете ми ръце дали ще ги съберат. И говорим само за България, нали, с всичкото ми уважение, хората, които спортуват в чужбина и се връщат тук само евентуално за някое състезание. Само за България говорим като цяло. Имаме шанс, имаме много потенциал нашия народ. Момчета, млади, има, аз, нали, виждам генетически много добре сложни. Много силни. Това е голям шанс за държавата ни да развие някаква популярност в спорта и така нататък, но няма ги тези възможности тук. Затова повечето млади хора бягат. То се вижда. Като вляза в залата на Пламен и като видя ви там на една шепа хора, всеки доказан на европейско ниво. На национално ниво също, Пламен, така, най-малко. Да, с Пламен успяхме да направим нещо наистина.
Той, благодарение на него, нали, направихме по-голямата част от тази зала. Тя е... Наистина той вика постоянно бразилци, черни колани, които много обогатяват момчетата с информация. И по този начин дърпат много, много, много. Невероятни хора идват, да. Невероятни хора на световно ниво идват. Да, големи имена, големи състезатели, които тук в България не са ги чували, но на световно ниво са легенди. И това, за да можеш да докоснеш до тях и да тренираш с тях и да ти показват те как да тренираш, това е просто дар, Божи дар. Има ли готов момент, където в кой беше, някой китарист беше хол при Слави, в шоуто на Слави, такъв беше чул някой от изпълнителите на Куку Бенд, но бях казали, радвам се, че ти си в България, пак аз съм в Щати, защото иначе ти ще си на мое място и ще си по-успешен. Yeah. По същия начин, има ли готов момент, където идват тия световни спортисти и такива скат, ти ако не беше в България, ще си... Ще си да. Звънземен, нали? В смисъл, сборва ти се и той е такъв вау. Има ли го този има момент? Го, разбира се, има го, то, тези имена, които говорим за джиу-джитсу, които са идвали при нас да тренират тук с нас, в нашата академия GF Team, винаги са оставали възхитени от талантите на момчетата, които са тренирали едва една-две години. Те тренират примерно 10 години нон-стоп в Бразилия, стоп състезатели и виждат, че нашите момчета, които тренират на но две години са също толкова корави, колкото тях. Не се дават. Не се дават въобще по никакъв начин и че имат голям шанс за успех, ако се тренират на малко по-друго ниво. Ако... Надявам се, да. Това да се случва. И случва те подобни се. Форуми, като Бернакъл федерацията, като Глори, подобни, когато започнат да идват и да се дават трибуна за изява и учити да идват, като не знам, предполагам, че има някакви рекрутери, има някакви хора, които да идват да виждат таланти и да съответно да ги вербуват след това. Разбира се. Като такива цяло, неща помагат. Ако идват точно такива организации, които нашите организации въобще не са лоши, въобще Сенши, нали, Макс Файт, не са лоши организации въобще по никакъв начин, но ако идват и такива чуждестранни, които да карат чуждестранни бойци, нали, да се обменя опит с по-голяма класа, така и българските бойци ще могат да качват нивото и да стигат по-големи върхове. Защото ако се бием само помежду си тук в България, си стоим на едно ниво. Да. Ако се бием срещу света, ще дигаме нивото. Ставаме на световно ниво. Ставаме на световно ниво. Просто това е неизбежно. Как беше кастинга? Как се стигна до това, че избраха тип? Ами... Защото аз дори не знаех, че има кастинг, но нямах никаква представа как се случват нещата. Обясни ми, аз като за напълно незапознат човек. Виж, ти кажа честно, кастинга, аз... Дигаш телефона един ден, ти звъни и ти казва, че в България ще се биеш ли или как? Не, аз с Любо Геджев съм си много близък. Аз съм си близък с него от много дълги години. Той като цял той ме е създал. Той ме е научил на жилжицето, той ме е вкарал в ММА. С него съм направил първите срещи ММА. Извън граница, в Русия сме ходили да са бим. Той ми е като баща в спорта, как да ти кажа, нещо такова, така да се изразя. И аз си поддържам контакт с него и си говорим един ден, ми към Любак, така нещо интересно няма ли. Той ка има нещо много интересно за теб, мисля, че ти хареса. Аз към, кой ще е това, ли? Ето е. Бокс голи ръце, ка има брат. Аз викам, супер, викам, издавам. Викам, с удоволствие. Ето, ще има един кастинг. И аз, няма проблем, ще дойда към как? Към що не дойда? Към всеки ще дойда на кастинг. Аз ще дойда на кастинг. Аз не искам, али, просто да съм избран, да се бия без да отида на кастинг. Искам да се отида на кастинг, всичко да се мине по реда, както си е. И той ми каза, да, отидах се на кастинга. Те като цяло бяха разделени на две групи кастингите, защото имаш доста хора и нямаше да ти кажа лоши момчета. Нямаше лоши. Mm-hmm. Просто нямаше лоши. Те организаторите, които на BKFC, които дойдоха, представителите на BKFC, тези американците, които бяха там на кастинга, те казаха, че те просто няма... Те не виждат кой, на кой да откажат да не го вземат. Всички са ниво. Всичките момчета са топ. Горд си, че са избрали теб на базата на тези шампиони. Горд съм, че те останаха доволни от всички българи. Затова съм по-горд, отколкото, нали, сега почти бях сигурен, че ме изберат.
така да кажа. Защото все пак аз първия ми спорт е бокс, не съм толкова, не ме е толкова чуш. Не съм с двете леви, както се казва. Mm-hmm. Не съм с двете леви ръце. Не си само в граплинг, всъщност си почнал от бокс. Аз съм си почнал от стойка и после, като се запознах с Любо, вече след много години, mm-hmm. на 22-3 години бях, почнах жилжицето. До този момент тренах само бокс. Кога се почна бокс, само една малка скоба? На колко години беше? На 16 години почнах. 16, после кикбокс, не сега, кикбокс паралелка, тренерски факултет бях прият. Но... И после чак се запознах с Любо Геджев, той ме запали по жилжицето, просто аз като го усетих това спорт и... Харесах ти, веднага ли ти харесах? Пошторях, просто викам, това е уникално, това няма такова нещо. Аз три пъти съм влизал в залата, но и аз така се чувствах. Това не, е направо, не знам как... Грабва толкова много. Какво е това нещо? То, някакси, както шаха. Както шаха е много интересно. Трябва да мислиш през цялото време. Всеки спорт трябва да мислиш да си в кондиция през цялото време. Но тук е една идея по-извисено е самото чувство. Някакси по-извисено е. По-духовно извисено е самия спорт. Абе, бокса малко повече трябва да носиш. Да носиш, може би и кикбокс. По-спонтанен е спорта. А тук е по-мисловен, по-плавно, по-славно може, по-плавно може да се случат нещата, отколкото mm-hmm. при бокса е по-спонтанно. Всичко е на тайминг. Нали? Абе, всеки спорт има неговите плюсови, неговите, със сигурно. Супер качества като цел. Но бразилското жилжицо си е просто едно уникално изкуство. То си е изкуство. Да. Не е просто спорт. А какво представляваш кастинга? Кастинга представляваш... Срещахте ли се, имаш ли срещи или сам, как интервюрат ли те? Биш ли се? Кастинга представляваш... наредиха на всичките момчета, почнаха да накарат да се движим в стойка, mm-hmm. да се движим напред-назад, наляво, надясно, с отклони. И това е общо взето. Движение само не пробваха, после на чувалите насложиха да играем на чувал, нали, да боксираме на чувал. Mm-hmm. После гледаха на лапи кой как удря на лапите. Нали, един човек да ти държи лапи, ти да удряш. И общо това беше. А всякакви компоненти? Да, имаш 2-3 компонента, нямаш спаринг между момчета. За тях просто не беше нужно. Те само според това как виждаха как се движиш и можеха да преценят горе-долу какви умения имаш и въобще какви си ти качествата бокса. Предполагам, че била комисия от професионалисти. Да, бяха наистина хора, които имат поглед над нещата да, и се занимават доста време с това нещо и имат поглед като цяло световен мащаб. Имат поглед самия бокс, как се играе световен мащаб. Не е просто бокса, нали, и така. Интелигентни хора. Имаше едно леко интервю след всичките физически упражнения. Имаше едно леко интервю. Някакви въпроси от сорта, колко победи имаш, какво се занимаваш, нали, mm-hmm. защо реши да се биш в Бернакъл. И така, нищо лично като цяло. Съвсем леко интервю и това беше просто. И след това ти се обажат, ти казват кой дали си избран и опонента и така. След това ти разбра опонента и вече такъв бях готов щастлив, съм. Много съм щастлив, нямам търпение просто. Мале, не издържаш, човек. Добре, чай, сега ти спомена Даносичко да е наред контузии по време на лагера, защото там е доста опасен момент. После по време на срещата, колко е опасно? В моята фантазия това е... Лут ли си как така бой с голи ръце? Не. на всеки, който му кажеш. Да, първото впечатление е такова. А професионалисти примерно казват, трябва малко да се пази, защото не е ръкавицата да те пази.
И ти се пазиш от противника и ти ръцете си ги пазиш, защото все пак ако му удариш главата на грешното място... Не, бокса няма нищо общо с този спорт. В смисъл, чистия бокс няма нищо общо с бокс с голи ръце, защото колкото и да е ръкавицата, пази, прибираш, колкото и чист удар да го вкараш, вкараш го с ръкавица. А тук голата ръка, тя влиза от всякъде. Минава през гарда. Откъде ще се пазиш, колко ще се пазиш, че няма да влиза. Тя влиза от всякъде, като цяло шанса да те наранят и да те ударят е сигурно 100% повече. Нямаш вариант да се свиеш въгъла и да мури се, давай. Можеш да се припазиш, нали? Не е изключено да някой друг удар да влезе в ръката и да го убереш с ръката. Нали? Но пак ще е гола ръка, пак ще е... Пак няма да е ръкавица, пак нараняване, че е по-голямо, отколкото нали, с ръкавица или с малка ръкавичка. Така че тук като цяло риска от нараняване е на 100%. На 100% дали ще е за ръцете, дали ще е за лицето, дали за твоето лице, дали за лицето на опонента, дали за твоите ръце, дали за неговите ръце. 100% имаш шанс да се нараниш и да се контузиш сериозно. Като цяло. Но... От какво се предпазваш? Удариш по да лицето да не та, защото предпазвам срязвания или кътове там, как се казват, аркади. Се случват много лесно. Много лесно. Много лесно. Те с ръкавица стават постоянно, а без ръкавица просто да, един удар и се цепва. От това ли се пазваш повече или по-скоро ръката? Защото ръката знам, че е много деликатна. Дори на моменти отварят удар с длан... Ми да ти кажа честно, защото тия кокълчета тук... Мисля, че са ми по-важен. Кокълчета? Да, постоянно ги калявам сега, но тук пак каляваш, колко ги калявам. Да... Като реши да се щупи, се щупи това. Дано само адреналина да ми е по-висок. Дано адреналина да ми е по-висок, да мога болката да не усещам. Да мога да си изкарам среща. Това е просто, което искам. Значи, за травмите и за нараняването не мисля въобще какво ще става. Просто искам да се сбием това. Да, аз там виждам, че съм супер надъхан. Ама идеята ми е по какъв начин провеждаш срещата, че да мога да се изкараш среща пълноценно и да имаш всички ти оръжия в пълен арсенал, а не тая ръка с контузия, че сега трябва да обръщам. Ами то, как да го направя този план? Значи аз трябва да... Как да играе и да се паза, да не са ударили? Как? Не знам. То просто не знам. Няма логика. как ще играе да се сбие и да се паза, да не са ударя също време? Еми, аз, нали, аз ще се паза мен да не ме ударят, но ръцете си няма да ги щадя. Абсурд. По никакъв начин няма да щадя ръцете, ще гледам да удирам на 100% със всичка сила и точно там, където трябва. Ти каза, три рунда... Пет рунда по 2 минути. Да, ще стигне ли до края? Не, това вече е историческо, ако се стигне до края, наистина. Историческо. Не се очаква да се стигне до края. По принцип не се очаква. Аз не знам някой дали очаква, но ако се стигне до края, право съм сигурен, че ще се направим е така. Това ще е жестоко, извинявам. Това загледане ще е направо. Ако се стигне до цяла среща, това ще е уникално. Това ще е историческо, то просто ще е легендарно, ще напишем една история в спорта за България. Ако се играе цяла среща, 10 минути да се бим с голи ръце в главите, съм сигурен, че ще направим красавци от класа. Да. Тъй като се пасиш да ни влязат, предполагам, че боя, близкия бой е по-така изключение. Или бой от дистанция. Предполагам, бой от дистанция е по-предпочита. Да, зависи от стила, зависи кой колко смелост има, как ти кажа. Защото като влезе, тръгнеш да влезеш, той ринг. Да, като тръгнеш някакъв път, влизаш и гледаш да, докато не падне, да не излезеш от там. Докато не го събориш, нали, да не излезеш от боя. Но вече до състезател, до преценка, до начин на игра и така. Защото един спортист играе отдалечна дистанция, друг спортист играе близка дистанция. Нали, всеки има различен стил и това се е до стила на човека. Как ти кажа? Сега се притеснявам, чак, ама ако искаш ми отговаря, това предполагаме и тайна. Кое? Подготовката ти, каква подготовка ще имаш и с какъв стил игра ще влезеш? Ще близка, за дистанция, за експлозивност. Ти каза нещо подобно.
всеки удар със всичка сила, това нещо означава... Разбира се. Нокаут. Разбира се, че ще търсим... Няма по никакъв начин да се щадя ръцете, да не ги щупи или да не си ги удари. Няма по никакъв начин. Това въобще... Нали, се пазя главата, да не... колкото може по-малко да чисти ударите взем, което е невъзможно да не ме ударят, защото това си е бой. Все пак, който си мисли, че отива да се би, че няма да го ударят, нещо не, объркал. Се объркал нещо, как иска. Просто не знам, не знам как ги мисли. Не мислим, да ме ми изглежда точно не мислим такова нещо. Невъзможно е. Моята подготовка протича при Павка Тело Кенев. Той е много хубаво момче. Цял Бургас го познава. Просто много е ударен на бокса. Ударен е на тренерството. Гледа постоянно. Мой опонент го е гледал много пъти. Знаем му слабите места. Тренираме точно определени, техники, които на него са му дупки. И целим точно там, за да може да победим на всяка цена този опонент. В каква дистанция ще играе, близка или далечна, ще видим на 17. Нещо друго като предположение, първи, трети, пети рунд. Мисля, че втория рунд ще приключи всичко. Втория рунд ще приключи. Човек. Ох, ами, добре, пожелавам ти го. Някой ще наистина агитирам всички българи, всички любител на спорта и всеки нелюбител на спорта да дойде да се присъства на това събитие, да види наистина истински битки, гладиаторски. Това е за първи път се случва в България и може 100% няма да е за последен, така си мисля. И трябва да се види просто. Билетите не са толкова скъпи, направени са от 30 до 100 лева, нали, за VIP. За VIP столовите са най-скъпите са 100 лева, най-евтините са по 30 лева горе в трибуните, което 30 лева са нищо в сравнение с... По-евтини са отгоре, мисля, че дори аз като гледах. По-евтини са отгоре, много по-евтини са, да. Пък е в София. София в Арена Армеец са провежда, нали, най-голямата зала в България. Наистина има място за всички, просто не знам какво се чудят. Някой се чуди въобще ли дали да дойде да го гледа на живо или дали го гледа по телевизора. Наистина много хора ще си кажат, той ще го дава по телевизора, по-добре по телевизията да го гледам, но не. Ще предполагам, ще има някой pay-per-view по DM-ите. Или... Нещо предполагам аз, не съм сигурен още, не мога да ви кажа, сигурно нямам информация. Дори, но предполагам просто. Ако го пуснат въобще. Да. Но ако и да го пуснат, да, но в смисъл всяка една форма, всеки, който може да го гледа по всякакъв начин, защото все пак е София. Нали не е много далеч, ама един ден ти трябва. Да, трябва по принцип, ти... да. Той, по принцип, какъв да, ден се пада? Прямо за пътя, да, но София, софиянци могат да си дойдат преспокойно. Преспокойно могат да се напълни залата. Аз съм сигурен, че ще се напълни. Да си дойдат и да си видят наистина едно хубаво събитие, което ще е уникално. Ще е уникално. А вие само, как се казва, само главните опоненти там, главната среща, най- черешката на торта, само ви мисля, че си два българи. Ние сме. Защото го бяха промотирали като нещо типа на българите срещу чужденци. Да, или как горе беше? Долу ние сме си, само нашата среща мисля, че е българска и дали нямаше още една, не мога да се сетя. Мисля, че мисля, че имаше още една българска. Но като цяло се промотира, че да, има и много чужденци, които също ще се пускат. Всичко друго е България срещу чужденците. Не знам. Да. Поздравления, предполагам, аз се радвам. Това я предполагам, че са го направили по този начин, защото все пак сме домакини и да не уважат с главната то... среща да е наши момчета. Не, не знам как се случи това. Просто нашата среща наистина е взривяваща. Защото ние си имаме малко от предната среща си имаме така закачка и ще стане наистина хубава среща, ще стане хубав матч. Истински. Понеже ще е истински на 100% рио. Аз виждам доза уважение. В смисъл, не сте се разделили като тос, ще го убия. Не сте се сдърпали след това. Не, глупо. Всичко е било наред. Не сме се сдърпали. Стиснахте се ръцете. Да, да, разбира се. Аз просто... Имаше там някакви изказвания в интернет. А от негова страна? Някакви коментарчета там, някакви глупси. Имаше някакви... Ма преди среща или след това? След това. След това. Няма значение това, нали, аз като цяло.
не ги мисля тези неща, не го приемам толкова навътре. Просто не е правилно, как ти кажа, не е хубаво така се говори. След това го разбирам. Смисъл, съм съгласен с теб, че не е хубаво. Преди това виждам шоуменския елемент. Да, може не съм преди това. Но след това вече не е хубаво се приказва. Дай му малко да надъхат и публиката, не да се ядосат и малко. След това странно наистина. Да. Не ми е попадало на някое интервю или трябва да намеря? Не, някакви коментари имаше по нашата среща и отдолу имаше. Някакви коментари от негова страна, от Росен. Правиш някакви там нещо. Мек съм бил, къв съм бил, нещо се беше изказал там някакъв коментар, което не му прави чест, сега все пак такъв шампион да говори така за опоненти. Няма смисъл, не знам. Кой е мек, кой е твърд, че има 17. да си говорим за кой е мек, кой е твърд, няма смисъл. Тя така тръгна, че... Ма как ти да едем? Да. Еми, това беше. Мисъл, значи аз като цяло винаги съм уважен. Той си е легенда в самбото и така нататък. В ММА, нали? Си има там неговите постижения и така. Затова имам нужда от уважение като цяло. И винаги ще го имам. Аз съм над нещата. Аз нямам его. Дори, нали ти казвам, дори нямах намерение аз да го предизвиквам като цяло. Макар и да има голямо желание, съм преглътнал всичко и чаках Любо да ми каже някой опонент. Дали ще е чужденец, дали ще е българен, няма значение. Нямах въобще намерение да го предизвиквам него като цяло аз. Ти предполагам, организаторите избират опонента? Да, те реално ги избират. По килограмите и така. Трябва да има някаква... Да не е случайност, че точно с него ще се срещаш. Предполагам, че и те са заложили до един момент на това, че имате някакъв, така да се каже, бив двамата и това ще направи атракцията си по-голяма. Може и те да имат някаква... Нямам така информация. Доколкото, нали ти казвам, имам информация, че той е потърсил организатора и той е поискал да играе. Да, разбираш. Мисля, той ме побеждава. Той ме побеждава първия път и той ми иска реванш. Ама това е друг спорт. Адски е парадокс. Еми може пък да си мисли, че може да подценя за това да иска, не че иска реванш ми такъв. Тук ще мине номера. Може да си мисли всичко, да, може. Ха-ха. А може нещо друго да е, не знам аз. Може би, защото иска да стане хубава среща, защото знае, че стане хубава среща истинска и да направим наистина едно събитие, което да се помни дълги години напред. Може и това е причината. Ами, успехи ще се случи. Ще се случи, ако да имам един начин, да е една възможност, ще дойда да го гледам. Пожелавам си го. Пък... Се радвам, разбира се. Ние сме там, така че живот и здраве. Може ли за малко за шоу да си говорим? Разбира се. За Игра на волята? Да. Как беше, когато ти участваш? Разкажи ми малко от човек, който е участвал. Защото през телевизора изглежда малко по-различно. Убеден съм в това, само че не знам по какъв начин. Игрите, като цяло, в игрите голямо приключение, така да кажа. Наистина си е приключение. Сега имах ми там малко противоречие с организаторите на приключението. Но това са нормални неща. Те си имат характер, аз си имам характер и така. Всичко си е наред. Сега нямам никой не е съдил, нито съм осъдил мен, нито аз всяк съм съдил. Защото много хора ми пишат, ма питат, ма осъдили ги, ма те осъдиха ли та, ма така нататък, така нататък. Няма нищо такова. Просто станаха някакви противоречия между нас и всичко се приключи. И, да, така да започна. В игрите като цяло всичко е много готино. Как да ти кажа, има приключения, има тръпката, има и си ги дразнещи моменти, нали, от самия им сценарий и така нататък. Има си някакъв сценарий там тяхен, с който си го следват, което, нали, някои са против, някои са за и вече има разногласия вътре. Но... Между самите организатори?
между организаторите, и между участниците, защото, ага, защото едните са от сценария, включени в сценария, другите не са включени в сценария. Някои са включени в сценария. Ние предполагаме всичко. Зрителя, разбираш ли, зрителя си казва, а те ги хранят. Зрителя си казва, те са в играта. А пък аз ги гледам и викам, не може са толкова добри актьори. Някои неща се личат, някои не се личат. Ние всичко спекулираме, разбираш ли? Как ще храня, да, брат? Ами не знам, гледам ги, някои ни спихват, някои са избръснати пък уща на острова. Нямам представа. Не, бе, така ли спекулациите, ами, ние нали знаеш, ние виждаме, че земята е плоска, сега нямам идея. Трябва да ни кажеш какво е без да... Значи, и по начин, по който да ти повярваме, защото... Да, годът си е истински. Годът е 100% истински. Никой няма да ти... А то стай да си хапваш охолно и само зад за камерата, за пред камерата да се направиш на горе. Няма такова нещо. Няма как да се случи това нещо, разбираш, защото просто няма да е реално, разбираш, смисъл. Да, ама ще, ама... Те се вижда и се вижда как влизат едни и за други, влизат и за 10-15 кг отдолу. Това няма как да се случи, ако има това храна. Това го има, разбираш. Обаче в Survivor направо изчезваха. А пък в игрите не чак толкова ли? Да, знам, как бе, изчезват си, аз сега свалих 7 кила там. 7 кила свалих. Как бе, Милен, защото с Милен бях много близък, шампиона от нашия сезон. Той свали, той сигурно 10 кг свали, той влезе е така. Чудомир, Бобката, Боби Лазаров, той също, Лазаринката, всички ти свалиха страшно много килограми. Вайс, абсолютно всички ти се стопихме. И това предполагам, че са хората, които най-малко свалят, защото най-добрите побеждат най-много, стоят най-много на там, където е храната. Пак слабите стоят на острова още по-зле. Там, където е храната, не е много хубаво да стои, защото там, където е храната, винаги губим. Защото отпускаме. Стига. Всеки път, като се наедем, много е въпя или загуба. Като сме на резиденцията, винаги губим. Защото аз не ги гледам много, ма ти сега в момента на резиденцията пакети с протеин, човек. Супер. Сравнение супер. С това щастлив. Да си на плажа и една седмица да ядеш джанки. Щастлив. Как се бутат после варили? Ами да ти кажа, глада не е прецедент за това дали няма, че имаш сила или няма да имаш сила. Напротив, когато си горен, си най-силен. Нали знаеш, има един лав, вълка, кога е най-опасен, когато е горен. Да. Точно тук е по същата логика. Тук като се дигне адреналина на самата арена, ти вече гладът се притъпява. Разбираш, смисъл, не усещаш толкова силен глад. Обаче пък в същото време си лекичък, имаш енергия, и ти е леко на организма и дишаш и си много по-вработен. А когато си на резиденцията, си наяден и какво се случва? Наярен си, отиваш наярен, уж пълен с енергия, обаче като дръпнеш един спринт и се надърваш целия, отдърваш се целия за кръв и само си викаш, какво стана, уж съм на резиденцията, задъхам. А, пак то, защото си хапнал повечко, разбираш ли, и ти станало тежко. Резиденцията е малко, колкото е хубаво, нали, хубаво от гледна точка на това, че се измиеш и се изпереш, това мова ще сложиш чисти дрешки. Но от гледна точка на храната не е толкова полезно за игрите. Аз го виждам и което голям плюс това, че спиш на топло и на меко, а не да си умрял от студ. Да. Спането също е много голям плюс, наистина като лениш на възглавница. Защото като вали всяка вечер... Когато си лягал от 2 седмици, аз съм от 3 седмици на река и после отивам на резиденция на проб. Барам възглавницата, казвам ти, човек. Барам възглавницата и викам, това е уникално. Няма само главата. Викам, това е супер яко. Много хора, като го гледат на телевизията, и като кажеш, вау, колко е яко да си глинеш на възглавница. Ако ще кажа, айде, то пак се преструва сега. Не, човек, аз ходя на палатки, по-откувам. Ще кажеш, че толкова време стоял без това. Обаче, вярвай, знам там един ден да стоиш без, да си измиеш зъбите без да се на възглавница, ти минава се една седмица. Разбираш? Един ден ти минава супер бавно там. Как ти кажа? А когато 2-3 седмици на река, ти направо забравяш, че въобще има възглавници, че въобще си миеш зъбите, че въобще за нормалните физиологични нужди на човека ти забравяш, като да се къпиш. Въобще не ти прави впечатление вече, разбираш? Как ти кажа? От един момент нататък, да, не ти прави впечатление. Свикваш, не, просто да, свикваш новото. Просто вече като отидеш в къщата и като видиш вода, топла вода, душ. Бай, топла. О, шампуан, зъбите има, чисти дрехи, слагаш си, лягаш на леглото, викаш, вик, по това е супер яко, басейн, после хапваш, мазиш някакви филика, хапваш нещо, пиеш сок, че пиеш бира, пиеш нещо, да се разпуснеш.
Викаш си, вау, колко е яко. Просто почуваш тогава, наистина. Наистина се отпускаш, а на реката не можеш да се отпуснеш. Там стоиш постоянно под напрежение, гладен си, нали, търсиш нещо за ядене, някой риба да фаниш нещо. Защото дори малка рибка да е. Един път фанахме, ти спомням, 75 малинки рибки. 75, това беше, бяхме 7 човека, по 11 рибки на човек не се параха, си спомням. И си изпекахме си ги на камъчета, така отстрани на огъня, всичките рибки. Изпекахме си ги и си ги хапнахме, да. И наистина 10 рибки на човек, 10 рибкът не си ял, 10 рибки са си 10 рибки, приятел. Честно ти казвам, направо така хубаво си ма насичиха, после се легнах и се заспах като къпан. Така имах нещо в корема. Как ги хванахте тези 10 рибки? Ми с въдици с... там. Аз въдици? Ми, ни си бяхме приспособили пръчки, си чупихме пръчки с месена, пувка. Бяхме се намерили там, ама сумата рибари е имало по тая река. Има забравени пувки, забравени кухички. Mm-hmm. Wow. Това е супер изобретателно. Еми, прави се на върца, да. И черви вече си, излагаме черви от някъде. И там 3-4 черви, и калвеси и се дърпаш се рибката и си я фащаш. Значи, няма как. Като видиш, че кълве много, не мърдаме от реката, разбираш, фащаме, докато не спре кълве. Защото колкото повече, толкова повече, казал Мечо Пух. И бръкнал буркана. Има ли някакъв шанс сега да ти се обадят за All Stars? О, не знам, мисля, че... Не се, ама, то сигурно няма да имаш право да кажеш, ако някой се е свързал с теб. Не, аз като цяло... Нямам, никой не се е свързал с мен като цяло. Аз... Защото не е задължително, вече видяхме от двама, мисля, че показаха, и не е задължително да е такъв, който е печелил, а по-скоро може би дори атрактивния. Да, бе, да, те няма, а ти беше изключително атрактивен. Те няма да, според мен, няма да извикат всички от стар състезатели на кастинг в игрите тук. Те ще извикат, според мен, не знам, 5-6 човека, които да с битка да спечелят място в Outstar. Mm-hmm. Но няма да извикат всички участници за битка за Outstar. 100%. Те са много участници. 24 човека. Да. По-атрактивните, евентуално финалисти. Евентуално, да. По-атрактивни финалисти. Така, някой, който да е спечелил вниманието, говори примерно, са, да, за него. Аз не знам. За теб се говорише. След това, като излезе, като гледа, имаш ли разлика от това какво ти си преживял и това какво са показвали на нас? Еми, нямаш голяма разлика, съвсем лека разлика. Съвсем лека. Съвсем леки разлики някакви, как ти кажа, от рода, примерно на някои интервюта, примерно, не са точно за този епизод, който ги дадат, ами са от друг епизод. Примерно. Сглобявали са да малко? Да, те е нормално, но пак става въпрос, примерно, за дадения за нещо, което говорим. Не е извадено, не е било вадено от контекста, да, не е било някакси... Не е някакси... вадено от контекста. Просто не се показват много хубавите моменти, защото имахме много хубави моменти вътре, много смях, много игри. Много... Смях имаше много, наистина. Много така забава. Ли? А какво по-скоро? Само драматизъм? Ми, малко повече драматургия. Драматизъм, да. Да. Малко повече драматизъм вкарват, което... Не знам, според мен. А вие се забавлявахте? Имахме много хубави моменти, да, много смях. Много шеги, много аз постоянно се шегувам, аз съм такъв. Постоянно се шегувам, постоянно базикам някои неща. А къде смях беше повече? Мизерията и реката обединяваш ли ма? Обединяваш. Или по-скоро там се изнервяхте и се изпокарвахте? Не, реката и мизерията много обединяваш. Мизерията обединява. Да. Мога ти кажа, че на резиденцията повече се изпокарвахме. Там ставаха най-големите коалиции. Всеки наяден. Залежавахте и... Всеки наяден. Чуй се, каква драма, каква интрига. Сега тук, за то ще се гласува, за то ще не се гласува. Ки си тия гласуванки, ки си тия петля. Аз малко... Не знам, аз бях малко против тези коалиции. Това, но... Всеки си играе играта както може, разбираш. Абсолютно, абсолютно. Аз съм си играл по този начин. Няма значение сега дали съм спечелил формата, дали не съм го спечелил. Дал съм всичко от себе си. Играх с чупен крак последните битки. Просто... Аз това не го помня дори. Как? С чупен крак? Аз на битката с Чудомир, тая, която е отпадна от игрите, аз нали останах, той отпадна Чудомир. Беше едно много корал момче. Mm-hmm.
Той е наистина много кораво момче. И играхме една много тежка битка. 2 часа и 45 минути е битката като цяло. Тя 2 часа и 45 да. Минути беше докато завърши. Какво представляваш? Представляваш три препятствия, които са катерим. Едното правим стълба, едното правим проходима мост, нали, местим от, от едното в другото, после другото вкарваме едни пръчки, за да си направим стълба да прехвърлим, после вкарваме за да слезем. Тежко се уви. Да. После имахме мънки, мънки, и после имахме едно сини тръби ги вкарвам, катерят се, после ги вкарвам и се спускам. Абе, общо ето катерене беше цялата битка. 2 часа и 40 минути. 2 часа и 40 минути. 40 пъти трябваше да минам мънкито. 40 пъти имаше 20 турбички пъзела, който беше. 20 турбички имаше, които ни трябваше да ги принесем една по една. Това са 20 пъти на едната страна, 20 на другия, на другата. За 40 пъти трябва да минеш през всички препятствия, докато стигнеш да наредиш пъзела. И там се чупих кръка още в началото на битката. Аз спомням много добре. Стъпах на криво и счупих кръка. И аз знаете, след това видях, че е счупен, видях, че... След това разбра. Познавам си тялото, да, аз го видях, той беше целият е такъв текъл и син лилав стана... Това в глезена ли беше? Глезена, да. Пета ме тързал на косно кодилото беше счупена, аз ходих снимки си правих. Пета ме тързал на кос, долу точно за... Той доктора ме обясни, че точно за баланса. Тая кос, която ти прави баланса на ходилото. В ходилото ли се намира? Да, в ходилото е тук долу. Мисля. Петата и нещо вече тук. Петата е точно до петата, е тук средата. Ай, изкарах цяла битка така. После изкарах още две битки. И отпаднах. Още две битки и отпаднах от игрите вече. Което... Не беше лесно ти кажа. Там беше вече Даян. Болката постоянно. И ти какво надут ти е глезена, така играеш? Така играеш, само един бинт. Пристегнах го... с един стегнат бинт и диклаци. Диклак. Болко успокояващи и това е, така се играе. Какво правиш? Като искаш да продължаваш напред. Не исках да се отказвам, нали, да казвам сега... Ти можеш да се откажеш по всяко едно време? Може да кажа, кръка ми е счупен, нали? А те настояваха ли? Ме нещо, примерно, там. Не. Те... Води, там на предаването, организатори, доктори, защото сигурно има лекар, там няма ти да се убиеш. Има си лекар, има си всичко. Много наистина, момчетата там, лекарите много добре се вършат работата. Всичко на време, когато им се обадиш, винаги са на терен, винаги ще дойдат да те прегледат. Каквото и на разположение да имаш, винаги ще дойдат да прегледат. И те ми казаха, то ще. Така е, така е, като помисли си, аз към я играя до последно, към няма как. Към, да, няма как да се откажеш. Няма как да се откажеш сега. Точно накрая е. Към да се откажа. Викам по-добре да отпадна от битка, викам някъде, отколкото викам да се откажа сами, да не да кажа, нали, щупен ми е крака и да, да се отказвам. Ви тогава ще бяхте на племена, ли? Тогава вече бяхме две племена. Бяхме две племена. И племето ти не беше ли, че ще го отстръгнем то, защото трябва да го носим, иначе то със щупения крак. Тогава вече останахме едно племе само. Ага. Останахме само финалисти. Значи моята битка с Чудомир беше последната, аз, която и вече после се съединихме всичките и останахме само финалисти след тази битка и почнахме само финали да играем. И аз отпаднах на не на първия полуфинал, на втория. На първата битка от финалите, на втората битка от финалите отпаднах, така да кажа. Не е полуфинал, ми. Да. Ми, вече оттам нататък финали, докато ни останат. Да, там нататък всеки ден отпадат. По един, по двама човека се отпадат всеки ден и докато ни останат трима, накрая двама. Двама беше тогава, нашия финал беше двама човека. Между Милен и Боби беше финала. Това е интересно, беше много наистина като цяло. Сега не знам, зал стар, никой не ми се обарил, не знам дали въобще ще ми се обарят след всички противоречия, които имахме. Ти след това сигурно си поддържал много контакт с тях, защото чуваха за големи дърпания. Нали, ти ще ги съдиш, те ще хата сърят. Не, не съм поддържал голем контакт с тях. И те сигурно... Само медийно си поддържах. А, само медийно? Само задочно. Само виртуално, да. Само виртуално от сторията, от постови, така, някакви глупости, като цяло, нищо,
Никой нищо не печели от цялата работа. Нито аз печеля нещо, нито те. Но някакви противоречия, как ти кажа. Да. Нищо сериозно, нищо. Просто хейтерите в това. А ние, публиката, създаваме повече драмата, отколкото тя съществува. Защото, нали, всеки пише коментари, те го съдиха, то осъдим. Сигурно, сигурно и много такива лъжи се чул. Много, много. Не истина, айде, да не е лъжи. Съм чел, по-точно, не съм дочул. Съм ги чел, страшни глупости, което няма нищо вярно. Няма нищо вярно, ние си знаем, че няма никакви съдинки, нищо няма, просто ни противоречия станаха, които нито една от двете страни няма файда, така да ти кажа. И това е като цяло. За Остар не мога да кажа нищо. Не знам, въобще ще се обадят, няма да се обадят. Аз въобще дори... Би ли участвал? Не знам дали имам интерес за да участвам. Не съм го мислил, сега съм фокусиран изцяло върху боя и... А това със сигурност в момента, да, ти е топ приоритет. В момента ми е топ приоритет и въобще даже не ги гледам. Даже нямам, аз като цяло нямам много време да ги гледам. Имам желание, но нямам много време. Аз се прибирам тренировка 9:30, докато се изкъпя да се оправя да хапна, да седна на масата, 10:05, 10:10, вече са почти накрая, аз ги хващам накрая битките. Се подготвяш за такова голямо състезание. Коментирахме преди това, че си човек със семейство. Да, това също ме е много... Така че да, важен само, приоритет. Да. Много голям приоритет. Семейството няма как, нали, децата трябва да се гледат, те си искат тяхното. Нали, колкото и жена ми много ми помага, нали, сега, докато се готвя. Особено страшно много ми помага. Нали, тя поема по-голямата грижа за децата, но и аз също си върша моите задължения като цяло. Няма как. Взимам си ги с мен, разходки напред и граници, това няма как. Това е неизбежно. Те как приемат предстоящата битка? Малките не го осъзнават още. Един е на 7, другия на 5, то просто още не им е толкова близко. Голямата ми дъщеря, тя е на 12 години, тя го осъзнава изцяло. Притеснява ли са или как? Не, тя не се притеснява, но и е интересно по коя телевизия. Тате, ще го победиш, ще го смачкаш. Да. Тате, внимава е да се пазиш, така ми го вика. Общо, това е. Тя момиченцата малко по-грижовни са, така да кажа. Момченцата ми още са малки, така. Не осъзнават, че имам някаква битка. Не осъзнават толкова. Те си в детския филм още. Ма нека. Не искам да ги затормозявам да мислят още за сериозните неща. Наскоро гледах едно клипче, един баща прави някакъв театър, играе на децата си, шегува ги такива, влиза в хола. Айде, момичета, пък те малки. Едното да кажем, че е на 6, другото да кажем, че е на 4. И влиза в холе. Дайде, момичета, сега ще се бия с един баща. Той има две момиченца къд вас. Вие ще се биете с момиченцата, нали? Точно, едното да е на 4, другото е на 6. Вашите килограми всичко. Давайте. И малката с едно, която е на 4. Йес! Ще ги смачкаме. Голямата така малко предсина поглежда са. Различни характери. Малките винаги са малко по... Едната готова, малката готова. Е така, малкият ми син е направо огън. И големият той не дава задна, но малкият се усеща, че е малко по-боен. Малко по-така... Различни деца. Да, различни деца. Характери. Приличат се, визуално се приличат много, но като характери са различни. Един е месо, другия е сирене. Да, един е обича повече месо, луканка не има, другия иска лютеница, сирене. Така, краставичка, нещо по-зелене. Кой е лудия характер? Който еде месо ли? Малкия. Не, този дет не еде толкова сол. Той не еде толкова много месо, Жеко. Жекичката малки шкеме. Иначе така спуска се, по-така има. Имах за боец. Така, още ще го гледам. Ще ги пускаш ли да спортуват? Ще ги пускам задължително. Те сега вече почват да изявяват желание. Не ги карам по никакъв начин всеки ден да се сменя в залата. Това е абсурд, защото не мога да принудиш това нещо. Ще намразят. До един момент няма да искат. Искам сами да им дойде желанието. Така, като почнат да ми казват, тате, искам да знам с теб, тате, те ще им дойде, аз знам, сигурен съм. Ще им дойде само желанието. Примерно 7, 8, 9 години, като станат, само ще им дойде желанието и тогава вече почна да си ги взимам с мен така по-редовно.
че ако реши да става спортист, да става. Ако не, да учат поне. Това е важно. На учението държа много страшно. Искам да учат и спорта си е спорт, но учението трябва да върви, защото това е. Независимо от това, независимо от това колкото им се спортува, да, ще ги, няма да ги оставиш да не учат. Не, трябва да учат, защото учението е пътя. А, пък, но въпреки всичко би могъл да им дадеш пък много в спорта, което е сега всеки мога да им дава, да, може да даде каквото може. Разбира се, мога да им дам, но спорта е малко неблагодарен в България. Така, неблагодарен, така, и не искам, да. Не искам да се блъскат на празно, къде са. Mm-hmm. Искам да се тренират, да изглеждат добре, естествено, да поддържат форма. Сега, ако решат те, ако го чувстват да стават състезатели, никога няма да ги спирам. Разбираш, mm-hmm. обаче, ако може да си имат някаква по-хубава професия, стабилна, и отделно да се тренират, ще е по-добре според мен. Но като момчета искаш да могат да се защитават. Да се могат да защитават, да. И най-вече и момичето. А момичето? Момиченцето... Аз съм момиченце и се чудя доколко е нормално и трябва едно момиче да може да се защитава. Но момиченце трябва да защитава нормално, нали, като всеки човек, в смисъл, mm-hmm. трябва да има някаква култура за защита. Това е един струн, мога да го дари жилжицето. Като цяло всеки спорт мога да го дари, но специално жилжицето го дават за self-defense. Mm-hmm. За самоотбрана, навънка го практикуват страшно много, особено в Америка и в Европа, в момента в Европа го практикуват страшно много вече. Много жени, много момиченца, малки. Mm-hmm. Не мога да напишеш в интернет kids, бразилско джу-джицу kids. Нали, да видиш само малко колко дечица играят и колко малки момиченца го спортуват. И просто тя има реална представа за при нападение, при нещо, ако се случва някаква по-така ситуация, тя има инстинкт за самоотбрана веднага, дали ще го събори на земята, дали ще се сви, дали ще му вземе гърба, дали ще е на сайт, на маунт. Да. Спорта, който може да даде реална възможност, дори една жена да се предпази от един мъж. Да, това е спорта, който може да даде реална възможност, една жена да се предпази от един мъж. Наистина. Това са правилните думи. Защото бокса може би не е чак толкова. Нали? Не, една жена никой път няма шанс да се реши мъж. Не, бокса но... също може. Пък също може да даде шанс да удари някой и да тръгне да бяга нещо правилно. Да, mm-hmm. Най-малко. Mm-hmm. Да се спаси по някакъв начин. Но жилжицето е при реален контакт, при реален допер, при малко. Това е някой в гръб да стисне. Как ще удариш, ако си боксор или какъв боксор? Не можеш да удариш, разбираш. Да. Сега, ако си буркиня, пак можеш да защитиш. Да. Ако си жужицу, то предполагам, че да, са сравнително близки теоретично за самоотбрана на улицата в реална ситуация. Такива самбо, борба. Самбо, борба. Да. Еднотипни са. Еднотипни са при жужицу. Различното е, че при нас малко повече да борим дълго в партер. Не малко повече, но на нас цялата ни е цялата ни борба протича в партер долу. Долу на земята в партер, разбираш? Мисъл, долу всичко продължава. А докато при борбата се борят в стойка, когато паднат на земята, имат няколко секунди там работа и хоп, и ги дигат пак горе. Тя е точката система, май. Точката им изисква повече, да. Нали, какво беше там. Не ги разбирам, но да, определено защитава позицията да не го обърнат и, или горе, да не го изкарат ли, какво беше също. Горе стоя към предимно съборят, пък не сме горе долу на земя. И това ни дава малко повече преимущество, примерно при нападение в гръб, дали ще е в гръб, дали ще е в лице, ако те хванат и когато съборят на земята и започне някаква боричка или някаква борба, наистина джуджитото, бързилското джуджито има най-големи шансове да ти даде тази самоотбрана, която ти е нужна за такава ситуация. А ти в нормалния ежедневен живот как подхождаш в такава ситуация? Предполагам попадаш, дори професионално попадаш, а да не говорим и да нещо, да кажем, спречко е на пътя, на улицата, на всеки му се случва. Да. Предполагам, че с твоята визия по-рядко ти се случва, не. Но въпреки всичко на всеки се случва. Случва ми се, особено на пътя, с коли и така нататък.
постоянно ми се случва, вече тук от няколко години съм над нещата, не им обръщам внимание още. Вече ако не е вече нещо супер агресивно вече на някаква ситуация, която не ми се е случвало скоро. Близките години, аз дори не се спомням през повечето години да ми се е случвало някаква агресивна ситуация, да ми се хвърли някой и да неизбежно да се защитя. Не помниш такава ситуация? Не, нямал съм такава ситуация, някой да ми се нахвърля така да, на пътя и следи да ми блъска колата нещо или нещо. Такава ситуация нямам, наистина. И като цяло, ако ми се случи, ще предприема някакви действия, просто заради самата агресия, която поемам. Но ако няма никаква агресия от страна на отсрещната страна, и аз няма да подходя с агресия. Дори ще се извиня, ако има нещо, ще разменим някакви реплики. Добре, добре, нищо не е станало. Айде, чао, чао. Това. Аз предполагам, че така трябва. Сега, дори да е някаква супер опасна ситуация, ако се е разминала, нали, разминаваш с някаква супер опасна ситуация. И нищо не е станало. Обаче, въпреки това, отсрещата страна спира, шофьора я досва, ама ти слиза, ама ти знаеш какво ще стане, ще жа му убиш. Па добре, е станало ли нещо? Нищо не е станало, нали? Ми да, ми нищо не е станало. По-спокойно сега. Ай, всеки си кара по пътя. Прикръстиме се, молим на Господ. Всичко се е разминало. Да, да, да. Продължим по пътя. Да се караме, да се бием, файда има ли? Няма файда. Като се размини се. Ако се блъсим, нещо има пострадали, мострадали, вече там е друго. Вече там може да има наистина ефектиране, да се позбият, да стане нещо. Но трябва да се избегва. Агресията на пътя трябва по всякакъв начин да се избегва, защото е супер излишно. Супер излишно. Няма смисъл. Аз никога не бих слязал да блъскам. Това никога не ми се е случило. Да слизам и да блъскам. Дори съм и всяки път. Имал съм ситуации. Направо ми си, че пътя виждам катастрофата на 100%. Да, да, да. Случва се постоянно. Спирам, нали, последния момент. Спирам. Само гледам, фащам се за главата. Викам, бе, така правиш. Прави към ай, да. Давай, карай, карай. Кръстя се и продължавам. Защото наистина... И да сляза и да викам и да крещя, нищо няма да променя. Еми да, но хората, я знам, не знам защо някои подхождат по различен начин. Не знам, това се издържат. Думаталитет някакси. Няма къде други се изявят ли? Защото... Това е излишно, е. Тая агресия е излишна. Ако нищо не е станало, нали ти казвам, то просто няма за какво да слизаш да се караш, за какво да слизаш да се караш. Нещо станало ли? ПТП нещо, някой да е блъснал някой. Не, има всякъде на път, има някакво нарушение, но... Но няма ПТП, няма катастрофа, няма нищо. И въпреки това да слези някой да вече да ти агресира, това вече е глупаво според мен, няма смисъл. Трябва да е някаква много, много напрегната ситуация, за да се стигне до бой и така нататък. За една никаква ситуация, он един ми викаше някакъв човек. Обаче нищо не стана просто. Разбираш ли, кръстовище, спирам, оглеждам се в ляво, оглеждам се в дясно, то явно това време идва от ляво. Обаче спрял, нито колата ми се е подава, нито нищо, обаче той ще спира такъв след кръстовището и му се стори сигурно, че аз в този момент ще тръгна и гледам на другата страна. И свири, спря с къде трябваше, спре, слези, о, такова викам спокойно човек, нищо не е само спокойно. Не, да, какво, ма той слези вече и тръгна за мен. Ами не, голям мъж вече, ма слези, размаха се, зе да крещи, викам само спокойно, всичко наред, нямаше да тръгна, нямаше да се блъсне, нищо човек, просто нищо, обаче такъв. Той слезе, защото трябваше там да слезе. Не мисля, че слезе, защото нещо да прави. Ама просто такъв... То нямаше позиция изобщо. Положение, заплаха, нещо да се случи. Обаче човека беше много едозен. Не знам, че сме така изнервени постоянно. Ами не знам, бе, хората... От една страна, аз наскоро... казах, че като дойдох в залата при вас и викам... Просто виждам толкова момчета, които тоя човек, ако влезе, направи една тренировка и после ще си каже, абе, няма да викам на всеки случайен, защото не знам на кого ще попадна. Трябва да имат трябва да им се свали самочувствието на подобни хора, че не знаят на кого ще се объркат. Може да не е човек като мен, може да не е човек като теб, да. Който ще махне и се прекръсти и ще продължи напред.
Мога да е някой, че извади някой пистолетчик, застреля. Оф, това пък направо вече не знам. Това вече направо не знам. Не. Говори ти... Има ги такива. Или и ножови варят. В смисъл всичко се случва... Е, по принцип. Аз говоря за... Не ми улица, то това. Но на пътя не знаеш какво се случва. Това не е ринга, това не е там... Няма го и мъжеството да, в крайна сметка, ако ни издържат нервите, да разчиташ, че нещата ще се размият с някакво шамара, нали? Не. Не, има много ситуации. Това навънка е съвсем различно от спорта. Всичко е много различно там. И там сме минали, и там знаем. Какво става с тия времена? Ти каза, от 2-3 години съм спокоен. Преди това? Е, тия времена бяха буйни времена, буйни години. Така, позбивахме се. Аз това ми е, какъв човек в момента влиза да играе Бернакъл файтер, разбираш ли? Това не е, ти не случайно си на това място. Да, не, какви бяха буйните времена, ще ни разкажеш ли малко? Ние бяхме малко по-буйни деца тогава, как така, 90-те години. Точно беше год, нали, знаеш, навънка, само позбиваме се, сто да се сбиеш, шо не да се сбиеш. Правихме с такива бойща. За кеф. Това е от... Как да кажа? Агитки или... Не съм членувал в никакви агитки. Не си бил. Приятелчета сме си били, така, компаника. Едната махова срещу другата махова. Нещо е такова. Да, точно така. Или тос от тази махала срещу тос от другата махала. Тос от този блок срещу този блок. И така, някакви детски работи, но готино беше като цяло. Машкарчета си бяхме от малки и така се отиваме. Сега ми излезе в главата тази сцена с скалата ли беше в един филм, дето отива в някакво... Той е охрана на някакъв мафиот от Нью-Йорк и отива, защото им изгубиха едни пари в Тексас, в някакво малко градче, и летят там е. Кой е тук в бара най-големия да ма срещне до вечера, защото никой не се обажа къде са му парите. Не знам дали сещаш този филм. И той му вика... 500, и то Тексас съм ви, какво 500? 500 вика матч, боя преди да кажеш, че си мъж. Че ме е интерес. Това е много готин филм, много готин. Те мафиотски тежки филми. 500 не знам дали имам, аз съм. И той ми вика 500. И той очаква от среща, му каже някакво число, ама той въобще не знае за какво става въпрос. Ами да, да. Каква би предположил, че е твоята цифра? Ами имам бая... 50-100 битки имам. А Бургас е сравнително малък град. В смисъл, да. То от това зависи до някъде. Що трябва да мириш? Има битки много. Аз съм ги помня повече. Не помня... С всички хора, които съм се сбил... Не помня. За какво е било? Не знам, беше детска работа. Детска работа. Гледаш, защо не те гледам, а ей, стъня, ела, тук е тук. Какво става сега? Тук после то са бит, оре, да бит. Абсурд беше, да не си бил набит някой път. Смисъл, понякога побеждаваш, понякога губиш, предполагам. Имам бит съм бил само на ринга. Значи в на улицата до сега не си спомня само били. Чукам на дърво. Сега на улицата в бой не съм ял, осен от полицаите. Полицаите не прощават. Само полицаите са били. Да. Там вързано, куче лесно са бит, то и аз. А после митовите за в репиотата? Да, митови. Те сигурно не са митове? Не са митови. Те ме вързаха, ме биха 40 мити кола. То няма значение сега, голяма работа. Били са. Как го заслужи това, ме, човек? Издържах. Ама... Стигнах се, издържах. Понабиха. Нещо беше направил, не е било... Някакви стари глупости бяха това. Не е било... Абе, що така, бе, хора? Моля. В смисъл, знаеш ли защо се случва това нещо или те нещо са бяха? Не бе, там станало нещо, просто грешка. Грешка беше станало тогава. А, стига. Да, не бях аз човека, но те така си им дорах на типсия, така да се каже, и се възползваха от ситуацията. Няма проблем. После някакво да направиш, няма кой да се оплачеш. Какво да направиш, нищо да направиш. Мисъл, трудна работа. Опитахме се там нещо да направим, но... Трудна работа. Не станаха нещата и... Айде, викам. Да се вървим по пътя, кой било. Големите протести в София, нали, имаше дори той журналист ли дали не беше?
дед го пребрали, бой, после се върнал, пак бой, после въобще не бил записан, че е регистриран в районното в книгата, изобщо го няма. Ти какво ще направиш? Той въобще не е идвал тук, аз този човек не съм го виждал. Е това напред, нещо такова, че няма значение. Няма значение. По-силен ма направил всичко. Всички тия неща според мен са ма направили по-силен и така, психиката ми и тялото ми са калени, така че чакаме 17 ноември да видим. Гледаш там напред. Просто. Гледаш само напред. Естествено, само напред гледам. Назад въобще не се обръщам. Ма сега съжалявам за преди. Това е един от основните въпроси. Съжаляваш ли за някои тези неща? Нищо не съжалявам за нищо през живота си. Ма за нищичко. За нито една секунда от моя живот не съжалявам до сега. Всичко, което трябва да става, е станало, защото е трябвало да стане. За мен. Специално. За моя, за моя път. За моята съдба. Религиозен ли си? Религиозен съм, да. Вярвам много в съдбата и в, в Господ вярвам страшно много. И че има някаква сила, която прави всичко това да се случва. Не, не се случва нищо от само себе си. Така или... Защото, примерно, аз съм решил. Случва се, защото трябва да се случи. Сигурен съм в това нещо. А в такъв случай, взел ли си поуките от това, което се е случило? Взел съм си страшно поуки от житейския ми път и вече знам много добре за напред какво да правя, какво да не правя със живота си. Кое е грешка, кое не е грешка. Тогава още не осъзнах кое е грешка, кое не е грешка и правихме наистина малко по-пребързане работи, по-превъзбудене. По-превъзбуден бях, така да кажа. По-импулсивен. Малък буен. Сега съм по-голям, по-легнал вече. По-спокоен съм. Спорта също доста му успокоява. Спорта ли те изкара от тази фаза? Защото спорта ти предполагам, че си спортувал в този период, в част от този период. Да, точно тогава имах много тежък период. Не знаех на къде фана. Отирах в София сам. Нямах приятели, нямах нищо. Два сака бях само дрехи и нямах къде да остана. Дори, разбираш ли, тогава се срещнах с Любо Гиджев. И той ми показа така пътя в жилжицето и спорта тогава тотално му промени. Значи не просто спорта, а треньора. Треньора? И ментор, човека, така да кажа. Да, точно така, ментора. Защото той не е само в ляво-дясно, ляво-дясно, да. Или тук тази хватка. Ами... Точно така. Не се занимава с тия глупости. Да. Това, което сме чували, да кажем за Тайсън, нали? Каза, ако не беше... Казама. Да, ще да съм мъртъв. Да. И той и при мен горе от Кастан. Ако не беше Любо Гиджев, щеше да съм на много по-различни места, отколкото в залата. Да. Абе, като цяло всичко се случва, защото трябва да се случи. Аз така съм, така си го мисля. Просто е трябвало да отида там, трябвало да се срещна с него, трябвало да тренирам джиу-джитсу, трябвало да се случи това нещо, за да може мозъка ми да направи метаморфоза и да се появи този, който съм сега аз. Колко време в София при да се върнеш в Бургас? 5 години бе. 5 години? Това беше от 2010 до 2015. Направо как се съвърнал? 5 години, върнах като изкараш? Върнах се заради дъщеря. Заради дъщеря. Защото тя се прибра в Бургас, аз тогава... Семейство и деца. Да, и тя се прибра в Бургас. И аз не исках да съм разделен с нещо, но аз тогава се разделих с бившата ми жена и аз не исках да съм разделен с нея. Не исках да съм толкова далече от дъщеря ми. Mm-hmm. Макар че знаех, че Бургас няма бъдеще, да се върна тук, много трудно. Че... София е друг град, много повече възможности. Аз това се изненадвам, да. Нямах обаче, викам, въпреки това, викам, не, аз си отивам в Бургас, дъщеричката ми е там, викам, аз да съм в София, тя да е там. Нещо не ми се вързваш. Това е по-важно за това. Ами да. Дори да съм разделен с жена ми, бившата ми. С бившата жена. Дори съм разделен, аз въпреки това съм близко. Всякото и да се случи, съм на 10 минути път от тях. Нали? Да. Не да съм в София, да се случи нещо и да тръгвам да бързам. Да. От тая гледна точка. И така си бях преценил, но върнах се в Бургас и оттам пък възродих жилжицето. Аз докарах жилжицето в Бургас. Аз го създарах. Аз съм човек, който направи първия клуб по жилжицето.
2014-2015. Почнах да се занимавам. Без нито един лев да взимам на момчета. Пълно безвъзмездно го правих. Как беше реакцията на жужицо в, в Бургас? Нямаше никой жужицо. И на мен беше много мък. Само някой е чувал за спорта? Само някой е чувал, да. Точно така. Няколко човека бяха чували там и, и така 5-6-10 човека събраха една групичка аз в залата по борба в Славейков. Какво ще правим? Какво е това? Как се почва? Так, лека по лека аз ги научих. Научих ги на всичко. Научих ги стъпка по стъпка, всичко им показах пътя. Пътя, който им е нужен да разстанат жилжицо, истинско жилжицо. Казах им пътя. Нали, правил съм го напълно безвъзмездно. Наистина един лев не съм взимал, защото исках просто да създам някаква среда за тренировка на, на бразилско жилжицо. Не, нямах толкова такива намерения, нали, нямах такива средства просто. Аз знам как се прави това, което сега се е направил, но нямах такива възможности. Аз, нали, нямам пари за татами, нямам пари за зала, за голяма зала с, с хубав найем, примерно. Трябва да се плаща тия найеми, трябва токови, нали? Да. Така, то си е голям разход това нещо като цяло. И правя го безвъзмездно към момчета, да мога хем ти да се научат, хем аз да се боря. И така, там, там с Пламен се запознахме, той се запали и вече цялата заслуга за самото развитие. То предполагам, че има и някаква нужда от един труден старт, защото да, като има 10 желаещи, така зала не се поддържа с 10 желаещи. Да, това ти кам. Има, има един труден старт, точно, който той допринесе наистина много за този старт. Пламен, Пламен Петров, легендата, той е наистина уникален човек, наистина супер. Голямо сърце, мога смея да твърдя, че е много сърцат човек и се раздава на 100% за спорта в Бургас, което е във звите ръце. Благодарим за спорта, да. Както на теб, така и на Пламен. А, просто да. Трябва да има такова нещо. В момента вече сме една от най- един от най-добрите клубове в България. Един от най- най- с най-много шампиони сме ни. Много шампиони имаме, но нямаме толкова много състезатели, обаче повече шампиони. Ако ще бъркам най-титулования клуб. Да. Най-титулования клуб. Как става това, човек? Просто какво има такова водата в Бургас? Бургази, наистина сме корай момчета. Наистина тук има много мъжки, много корай момчета. И с много работа, с много труд стават нещата. Правилна методика на тренировки и това е. Точно това е из пътя. Правилната методика на тренировки, на трениране е най-правилният път. Защото жилжицото еволюира всеки изминал ден, става излиза нови техники, нови пасови, нови съвмишени. Всичко, всичко еволюира в жилжицото. Разбираш, на този пасгард има противодействие, на това противодействие има друго противодействие. Разбираш, мисъл, всичко е навързано и тези неща се учат и като излизат новите неща, ние също трябва да ги правим, разбираш? За да може да се развиваме по новия стандарт. Не, че ако се държим само на старите, на бейсикъл, на техники, няма как да прогресираме напред. В смисъл, всичко еволюира. Ако си перфектен в няколко неща от основните, фундаменталните, това не е ли достатъчно за едно доста високо ниво? Слушал съм подобни разсъждения, където знаеш пет неща, но, ги, но са, ти си царя на това нещо. Това нещо няма преодоляване. Да, да, има го и този момент. Има го и този момент, но нали ти казвам, на... това ще е до време. Няма да, да процъфти вечно, според мен. Вече... Тези деца, казваш, които в момента тренират, да. Като станат вече мъже, ще променят спорта направо. Ще, го знаят, ще ги знаят тези неща и ще знаят тяхното противодействие и няма да станат толкова лесно нещата. Нали, има, има го и този момент, че като правиш пет техники да правиш, да ги правиш както трябва. Много хора са ставали шампиони с 2-3 техники. Много хора. Но няма да е всяка година това нещо. Трябва да се развиваш. Ако имаш примерно време за развитие, ако си млад още и шампион, ако си на 20 години и си шампион, няма как с тези техники да ставят да си шампион и до 25, 6, 7, 8 години. Примерно. Трябва да си да еволюираш постоянно, да развиваш нещо. Това, което сега стана в UFC, дето се върнахме направо в първи клас. Шампион с ляв-десен круше човека направо разби всички представи за къде, как се гради, кой нов спорт, какво ново вкарва. Изведнъж да връща някой с направо базов бокс, такъв фундаментал базов, с бокс. Базов, влиза си, това е. Стават си нещата, влизат си ударите. Влизат ударите, да.
Те като влязат, няма базов, не базов, това е. Да, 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 да. Влязат ли точно къде трябва, всичко свършва. Не, може да не свършва, но нещата се променят. Вече бокса става съвсем различен. Ами след това... първия силен удар бокса вече точно, което така, питах ти ми каза в залата, след първия всичко се преориентира. Това, което му направи в началото на първия рунд и после излиза направо стана друг. Така вече го гледаше от 2 метра. Вече е малко по-предпазлив. Нещо не му се влиза в размяна. Не му се влиза в размяна. Ами така, някакъв път се променят нещата, но трябва да удържиш психически, как ти кажа. Да натискаш, да натискаш, да натискаш. Нали аз предните мачове точно това ми беше. Подготовките не ми бяха много качествено направени. Смея да твърде, че не се готвих много правилно. Тогава не се готвиш колкото сега. Сега ти е най-силният подготвителен. Ами сега се готвя много по-силно и много по-правилно. Mm-hmm. Така да кажа, защото тогава просто тренирахме много. Но не правилно, разбираш. Мисля, ти като не тренираш правилно, само измаряш тялото и в същото време нищо не правиш. Това нищо не ти помага за самия матч, за самия опонент и така нататък. Трябва да тренираш правилно за този опонент и правилно. Да. Да правиш правилните неща. Не да правиш просто тренировка, за да се изпотиш и да се измориш. Това всеки ще го направи, нали? Всеки един човек може да направи. Но трябва да тренираш точно определени неща за точно е противник, за да можеш да победиш. И 8 часа на ден да го правиш, ако не го правиш правилно. Да, точно така. Ти само ще се измаряш. Само измаряш тялото и в един момент излизаш, че сигурно не си тренирал. Изморен. Излизаш изморен. Не трябва. Трябва да излезеш отпочинал, трябва да излезеш свеж, трябва да излезеш дъхан, да искаш да се случи това нещо. Разбираш, смисъл не е да нямаш желание да кажеш, да мина, оф, нямам търпение да мине това мач. Не, вече да си такъв уморен от всичко. Да. Има, да случват се такива срещи на най-високо ниво, където претренирали са, пренадъхали са нещо. Отделно, екипа ги... Екипа точно така. Екипа някак път се доверяваш на грешните хора. Но често съм се доверявал аз на грешни хора и съм губил това нещо. Това нещо не го ли усещаш по време на лагера или доверието е толкова голямо, че... Усещам го това нещо. Повярвай ми. Усещал съм го, че не се подготвям правилно, специално първата битка срещу Близнак, която беше. Усещам се, че не се готвя правилно. Усещам го. Обаче, тренирам, защото съм поел отговорност. Вече не мога да кажа, не мога да се обаря и да кажа, ами няма да се бием, защото аз не се готвя правилно. Разбираш? Това малко... Вече... Не, абсурд, да, абсурда, невъзможно. Аз не мога да го позволя да го изрека. Но може би да кажа... комуникация с екипа, че това казваш, не е този начин. Говориш с екипа, ама никой не те чува. Продължават се същи работи, да се работят. И това е, ти си казваш, че в момента ми правим го пък от стане. Това за мен е изненада. Аз предполагах, че много по-голяма брънка е самия спортист. А екипа всъщност е една много голяма част от... Те заради това винаги благодарят на първо място, на треньор, на екип. Треньора е много важно. Треньора е много важно нещо. Много хора, път, и сам съм се готвил за състезание, не е правилно, не е хубаво. Знаеш как, знаеш пътя, нали? Знаеш, днеска правя бягане, вечерта ще правя бокс утре, ще правя граплинг, вечерта ще правя примерно ММА, после правя штанги, после ще правя пак борбичка. Другия ден ще правя примерно кросфит и така нататък. Знаеш го пътя, знаеш кои тренировки да правиш, обаче няма ли го човека до теб? Как ти кажа, все едно самурай без господар. Как ти кажа, ронен. Това е много тежко. Това е глупост пълна, според мен. И особено ако се качваш на някаква така голяма трибуна, искаш да прогресираш напред в спорта, да ти да нямаш треньор, да нямаш щаб, да нямаш хора, които да ти казват да те напътстват точно какво трябва да правиш, това е супер грешно според мен. Малко шоу. Какво очакваш да стане сега на срещата Тайсън, Фюри срещу... Забрах как се казва. Да, ясно. Да. Нуганну ли? Нещо такова. Един е... в активна спортна кариера, шампион е бил в тежка категория на UFC. Обаче пък другия е един от най-великите боксери на всички времена. Да, според мен боксера ще бе. Не знам, не мога да бързам. Въпреки че е пенсиониран, въпреки че както винаги изглежда изключително извън форма. Ето и никога няма преса.
Той никой не е имал преса, да. Ама... Както и Фьодор Емелиенко никой не е имал преса, но да. Бил, беше шампион 10 години. Да, да, да. Че нагоре в UFC-то и нямаш кой да го би. Но според мен бокса ще наделее тук. Колкото и... Опита ще се каже дума. Опита ще се каже дума, да. Тук е според мен опит. Сега не съм толкова голям специалист, нали, по бокса, но според мен е така ще се случи. Ногану е, нали, голям шампион на UFC това, но играта на UFC на MMA, боксовата игра на MMA е съвсем далече от играта на самия бокс. Mm-hmm. Мисля, отдалече самия тайминг, самите комбинации са различни и така нататък. И според мен Фюри това нещо му е в плюс. Да, да. Сега да. Той колкото и да тренира бокс, Ногану, колкото и да тренира бокс, няма на как да стане чист боксер за няколко месеца тук. А он е чист боксер цял живот. Все едно той да отиде да играе ММА и да научи борбата или земята, да я научи за 5-6 месеца и да отиде до... Това е категорично. Там никой не прави обратното. Да. Защото то техния сценарий, някой с опит в ММА и срещу боксер, го видяхме няколко пъти. Да, и винаги боксера би. Естествено. Според мен и сега така ще стане. Те обратното, нали, казват, няма да оживееш 30 секунди срещу човек, дето има и граплинг, и борба, и всичко, нали, който е комплексен. Ако са в клетка, под ММА правила, нали, боксора няма оживее въобще. Да, а тук е спорно такова. Тук е въпреки, спорно. Че дали ще е спорно, ще видим то. Ето всичко тук е според мен менеджерство и така промоушен. Да не им разваля статистиката, сигурно. Статистиката и за няколко милионки, да така да се направи. Да, много няколко милиона да се направи среща. Едно, че ще спечелят, нали, няколко милиона, друго, че ще направят някаква атрактивна среща, която пак е така знакова за спорта и много хора могат да се научат от нея и така нататък. Абе, има много положителни неща в цялата среща като цяло. Не е нещо негативно. Ти се кефиш на подобни неща. Естествено. Защото някои хора казват, това е неуважение към спорта, нали? Какви са тия, нали, да срещна два боксери, какво е това нещо? Единият е пенсиониран извън форма, другия от ММА, или пък разни ютубъри. Трябва да е на професионално ниво, за да има уважение към спорта. Що така правят? Някои не го харесват. Искат се. Всеки си иска да се пробва в нещо. И всеки има право да се пробва спорта. Всеки има право, да. Аз не знам, те всеки ютубър и всеки изказва някакво мнение. Не вижда положителното от тази битка, че тя може да донесе много, на много хора да видят, да преценят, да кажат. И те да се пробват дори. И те да се пробват и да се разшири спорта. Да, аз това виждам като най-голям плюс, да, че някой ще види, ще каже вече, айде да пробвам, може би аз да тренирам и какво лошо има някой. Може да преквалифицира, може. Да. Всичко може да е някой нов шампион по бокс. Може, всичко може да стане. Mm-hmm. Разбираш, което е супер. Разбираш. Може да приоткри някой, да приоткри нещо в себе си, което до сега не е откривал и така. Това са хубави... Това е, както го казваме ни по нашему, да свириш часовника. Аха, да. Да свириш часовника, да видиш за какво става просто. Така, да, среща според мен е много получителна и ще стане взрив. Интересно. Тя кога? Кога не съм сигурен. Не съм сигурен кога ще е. Аз не съм обърнал внимание за дата кога са казали. Мисля, че по нашото време ще е някъде. Ноември мисля, че ще е тя, да. О, не съм гледал. Трябва да го намеря да го... Да, мисля, че някъде по нашото време беше. Но нямам представа. Жал ме, че отмениха. За сега изглежда, че отменят това Зукърбърг срещу Мъск. Нали, те щяха да се бият. ММА щяха да е такава. Жужито срещали, ММА срещали нещо, такова щяха да правят. Не си ли го чел? Дори имаше спекулации, че в Рим ще го правят в Колизиума. Ами ти представя, ти един е най-богатия човек на света, другия си и той на Фейсбук, на Мета. Лицето, като нищо да имат подобни възможности. Не, подобно, може да имат и възможности, ще имат там. Та Колизиума там е уникална. Да, знам дали ако си направят подобно, не съм хора. Не, там е уникална, как ще направят вътре в Колизиумата? То е реставрирано, направено е там
Това е някаква много бегла спекулация. Да. Много бих се изненадал, ако се срещнат и още повече, ако въобще са на едно подобно място, пък да не говорим в Колизиома. Да се оставят Колизиома да се почуят, да се сбият някои. В някои ринг има достатъчно рингове. Да, колизиома е това уникално там, като влез, просто усещаш наистина. Има души вътре. Така ли? Има много дух вътре в това. Ти като боец го чувстваш по различен начин това място. Да, не, не, много силно място. Аз съм ходил няколко пъти. Много силно място. Наистина, такова усещаш енергията вътре, че... Ако беше преди... Е, там е имало емоции, много емоции. 15-20 века, ако... човек, хора като теб, всъщност, ти си модерната версия на тия бойци, на това нещо, което се е случило там. Среща на... Точно така го приличавам аз като съм. Така още получи мъжегва дори. Долу като влезеш коридорите, където са стояли гладиатори. Не съм бил, бе, трябва да отяваш колко, как ми се ходи в Рим. Самите гладиатори, където са стояли, където са ги пръскали с кръв, нали, да преди да излядат на арената, да може да... Това е имало тигри, вълци, лъвови. Да, арената. Всичко е било, там е било... Грандиозни неща са правили, някакви срещи по стотици. Живота не са го зачитали за нищо. Не. Живота е било така. Атракция. Атракция не иска да издат ловите някои да са бил. Може да няма проблем. Това не се представи. Там така било. Да. Полиция и войни. Общо взето... Абе, надяваме се да не се стига до това на 17-ти. До който се стигне, ще се види. Нямам търпение да дойде. Абе, човек, изумявам се колко се надъхан. Той човек трябва да е така. Предполагам, че трябва подобна енергия. Трябва. Обаче... Тренирам здраво. Много здраво тренирам. И чакам се търпение да дойде момента. Да се срещнем очи в очи на ринга. Вярвам, че той го прави. Мислиш ли, че той тренирам ще здраво, го гледа това нещо? Моля? Мислиш ли, че той ще гледа това нашия разговор? Дали той ще гледа нашия разговор? О, сигурно ще гледа, да. Ще гледа разговор, ще очаква да каже нещо за срещата и така нататък. Предполагам, ще гледа. Но... Ще го тагна. Ще го тагна. Нещо трябва да има там малко драма. Тагни го руската. А очакваш ли в коментарите някаква реакция на хората? Може, очаквам всякакви. Някой ще каже браво, някой ще каже тос пък. Ще бият, пак ще бият или пък други ще кажа. Всичко мога да кажат. Всичко мога да кажа, да. Хейтери, ти там не мога да ги спрям. Ще има уважение, ще има хейт. Ще има и хейт, да, ще има уважение точно. По принцип аз след Игри на волята, точно това видях, че хората са... Няма еднакви мнения. Винаги, дори да не е перфектния, винаги има хейт. О, да. Винаги, не мога да разбавя. Няма човек без мнение. Защо? Нали, 99% не те познават лично. Да, точно така. Но всеки има мнение. Защо трябва да... Аз не знам. Защо трябва въобще да мислиш, че като го кажеш това нещо, че си прав. Защо? Оти къде ти си го мислиш това нещо и си мислиш, че ти си правя. Че това, което казваш, че е вярно. Аз не знам, сега аз тръгна да се изказвам за тебе, примерно, не те познавам и да тръгна да се изказвам сега. Ама виж го това, виж го как говорим, а какво казвам. Mm-hmm. Защо? Аз не знам защо. Може да има някаква причина, може да има всичко. Май, абе, социалните нали, тия Facebook, Instagram и тия неща май направят такива, че трябва да имаме задължително мнение за всичко. И всеки трябва има мнение за всичко. Ми да. Да малко, те го хейтат. И ако нямаш все едно нещо ти куца, нещо ти липсва, нямаш... Аз не взимам отношение в никъде. Нито пиша коментар на нещо. Малко, под време на време някой приятел му да напиша коментар, естествено. Да, познаваш го. Чурът, приятел ти. Имам преди, че излишно е това. Да. Не пишеш коментари за сегашните участници в Игра на волята. Е такива коментари, прямо да пиша някакво такова заявление. Да. Какво мислил, как изглеждал, ма. Е, това вече е съвсем как друго. Как застанал, ма, какво направил и вече че, чакай, ти ментор ли си, някакъв ходжа, нещо, не знам как. Ма не то... Е, ясновидец, нещо. Първо, тия хора трябва много време. Това е първото, което е. Защото ти с три деца, с спорта, професионалния, с работата. Да, точно. Кога ще му напиш това нещо? Не, само с представи кога ще му напиш това нещо. Абсурд. Аз
въобще не прекарам толкова много време в Фейсбук или в Инстаграм. Въобще. Даже Инстаграма съм го оставил на жена ми и тя посва повечето неща, повечето ми промоушени, промоции, които правя и реклами на разни неща. Тя се занимава с това нещо. Аз просто нямам нерви с това нещо да се занимавам. Сигурно сега за срещата ще си ангажиран да промотираш. Търсят ли те, предполагам, не знам, не мога да се въобразява нещо, хранителни добавки, спортни дрехи. Да, имам си спонсори. Боруинър, Натуралико ми станаха, Боруинър ми станаха спонсори, Fight School ми стана спонсор, Лав Премиум ми стана спонсор. Това нещо ще ангажира да ги споменаваш, да пишеш тези неща, които казваш, жената, че ти помага. Точно така, да. Ангажирам, да. Не ме задължвам на всеки пост да ги качвам, но е уважително. Нали? Всеки ми е помогнал по някакъв начин и аз го оценя това нещо и аз искам да допренеса дори минимално да е с нещо към тяхни фирми или нещо. Ими фирма, няма значение. Да. Те се пак за това го правят. Роял Бет също ми помогнаха много, което съм много благодарен. Общо, взето има хора, които помагат, но... промотираш хазарт. Замисляш ли са на такива неща? Че промотирам хазарт? Да, правилно. Аз промотирам тяхната фирма. Аз не промотирам хазарта. Не казваш на хората, ходите... Да, хазарта го промотира Христо Стоичков и Рачков. Да. Те го промотират хазарта. Ма твоето не е ли също? Не, аз просто споменавам. Аз просто споменавам фирмата Real Bet. Сега това не е промотиране на хазарта. Но Лав Премиум, нали тя ги промотирам. Това е дискотека. Това е клуб. Моя отиш клуб. Не, аз се жигувам като цял. Да. Някой потръгне да такова. Fight School е платформа за бойни спортови, за така, което пак с някой може да отвори за такова. Натуралико са супер добавки, които някой може да се заинтересува да си купи. Боруинър са доказани, 100% Боруинър. Mm-hmm. Те са супер добавки. И така като цяло, не го приемам като нещо нередно. Щом са ми помогнали, защо не ми помогна аз по някакъв начин. Да бе, ти се бачкаш. Все пак колко са хората, които помагат? Да. Жалко е, но е така. Това е факт. Като цяло, какво направим? Така ще е. И много съм благодарен като цяло, защото без тяхна помощ наистина ще ми е много по-трудно да се подготвя. Спортът трябва се от... Бизнеса трябва се от... То са екипи, то е ядене, то е режим. Този режим не ти позволява да работиш толкова пълноценно. Трябва да се отдадеш. Въпреки това, трябва да имаш средства да си издържаш семейството и. Нали, и да се заслужаваш залагаш здравето. Не можеш да си оставиш семейството гладно, само да почнеш да тренираш ти, да докажеш пред себе си, пред България, че трябва да се сбиеш с този човек и така нататък. О, да. Просто трябва да имаш някаква помощ, външна помощ, да може през това време, което ти се влагаш да тренираш, да караш твоето место да се чувстваш спокойни и да се чувстваш уверени в теб. Сега аз не съм на 20 години. Ако съм на 20 години да нямам семейство, да нямам деца, там е различно. Там вече е съвсем различно. Там можеш и без спонсора да се подготвиш наистина. И мога да кажеш, че се биеш за славата на Бургас, както почнахме. Пак сега ти го разсъждаваш за семейството си го правя. За семейството, и за славата на Бургас също го правя. Бургазли, как няма. Да, но... Не смисли, при всички случаи славата на Бургас ще напомпам здраво, ако поведя, разбираш. Както Наката Божилов сега също направи много хубаво. Той е голям шампион. Да. С него не съм разговарял, но трябва да свържа. Той е страхотен също. Той е много, на много високо ниво, много победи прави също. Да, много високо ниво. Тяна Докоправленски също. Той е на много високо ниво в момента. Да. Сега другите, които в Горица подписаха контракт всичките. Това е Александър Петров, този, който е и той също много добро момче от Варна там. Има още едно момче, Марчо, Марков. Всичките момчета, които сега в момента записват да говори, правят един трамплин за нашия град, разбираш смисъл, за спорта в нашия град. Изобщо двете асоциации за България ще са голямо нещо.
Дано залите са напълнят, така че да дойдат пак и да дойдат и други, да видят, че има кой да гледа, има интерес, има състезатели, които да участват. Точно така. И по този начин и самия спорт ще промени методиката на спорта и развитието на спорта и на състезателите. Ще им дадем малко на състезателите, на младите състезатели, ще им дадем малко шанс за реализация. И хъс също така. Те ще видят, че има защо, има смисъл. Това е голямо блъскане. Това е блъската и е голяма работа. Просто ще им дадем надежда, как ти кажа, че дори като тренира, има шанс той да се развие в това нещо. Защото, примерно, ако ги няма тези събития, вече момчетата, които тренират, в един момент им се губи надеждата, че ще има някакво развитие въобще, защото то не се случва нищо. То само се тренира и нищо не се случва. Даваше здравето. Точно така. А сега вече като се случат тези две събития, вече са момчетата, които тренират по-младите момчета, ще кажат, на един ден може аз да отида там да играя, сега ще тренирам повече. Да. Разбираш? И така по този начин ги мотивираш и наистина се радвам, че се случват тези неща. Наистина много се радвам. Дано се случат и за смесените бойни изкуства на още по-високо ниво и жужицу най-вече. Мисля, че има ли жужицу голям турнир в България? AGP-то постоянно са тук в Бургас. Как? AGP правим Бургас, София. Имало е. ADC България също, което се прави. Те са също много голяма верига. ADC. Да. И така, като цяло мъчим се да го развием това нещо, като събитие да има по-голяма истина. IBGF, ако можем да докараме тук интернационално жилжицо, които са най-популярната федерация, mm-hmm. това, което за състезания и там ходи наистина най-големия елит IBGF. Те идва ли са в България? Не са били? Те са много трудни за издане тук. На IBGF турнира да дойде. В Европа въобще? В Европа са идвали, да. В Европа не ходим в Рим, в Португалия постоянно. Постоянно имаме събития тук в Будапешт, в Германия, Сърбия, нали, където се правят тук по-наблизко в IBGF, винаги сме там. Аз гледам постоянно, излизаме във Фейсбук, че се на някоя трибуна, нашите момчета вдигат медали. Това е развитието. За жилжито специално това развитието. Ходене, състезание, борба яко. Mm-hmm. И това е. Много са тежки са битките в жилжитото, защото там, примерно, в рамките на един час трябва да изиграеш 6-7 срещи. Няма такива да се почуваш. Играеш срещата, 5 минути почуваш, виката пак. 5 минути почуваш пак. 5 минути почуваш, виката пак. 5 минути почуваш, виката пак. Няма такива, примерно, 15-21 час да починеш. Там организацията е по час всичко. Всяка среща е по час, няма. И това са много срещи. И това са няколко дни, предполагам. За европейското, да. За европейското е 5 дена. 5 дена. 5 дена, около 5-6 хиляди състезател има в различните дивизии. И това като почнеш от 18 годишна възраст до 65. Mm-hmm. Нали, те се правят по възраст. По възраст мастър 1, килограми... мастър 2, мастър 3, мастър 4, да. Мастър 5, мастър 6, така. По колане? По колане, разбира се. О, всичко е по колане, по килограми, по възрасти, по пол. Естествено. Мъжко и женски. Мъже и жени си има достатъчно състезатели. Естествено. Да. 6000 състезателя наистина. И конкуренцията е убийствена. Всяка среща е финал. Просто всяка среща е финал там. Няма как. На всяко на ниво можеш и се срещаш с елит. Елит мощно. Как се влиза вътре? Как успяваш да се класираш за това състезание? И то няма класации там. Там се записваш и отиваш. А, значи можеш да се срещнеш с някой като мен. Еми да, но... А не, в смисъл то на колани да е, да. Да, но имам причин. Сега, малко са хората, които ходят на състезание без за подготвени. Особено такова състезание. Ага. Разбираш, на такова състезание ходят наистина хора, които се чувстват топ. Да, топ. Да. Топ подготовка да има, разбираш, мисъл, да вярва, че ще направи нещо. Mm-hmm. Сега, ако си тренирал 2-3-5 месеца, няма да отидеш на европейско. Разбираш, ще потренираш още една-две години и тогава ще отидеш. Прямо. Но аз моите впечатления, което съм хорил, са, че
повечето момчета, които отидат, са подготвени на 100% и искат да мачкат. Mm. Искат да късат. Това е. Нека така бъде. Много ти благодаря, че дойде. Много ти благодаря. Радвам се, че беше тук. Не се радвам. Беше много интересен. Надявам се и за нашите зрители да е било много интересно. Да. Ще гледаме и само успехи пожелавам. Мерси. Успехи мерси, и без никакви контузии. Да, защото да. това е може би най-най. Чакам стъпене 17 и така. Действаме здраво. Горкия. Друг. Опонента Горкия. Здраво, действаме и това е. И после само пред, после ще разговаряме и за следващите, какво следва после, след това. Да, за в момента Боже, само до там да гледаме. Тук, да, после евентуално, дай Боже да се представят добре, така да направя хубаво впечатление на тази организация, на хората, които дошли тук да го направят това събитие и да търсят нови таланти, да подпиша някакъв контракт за някакви срещи извън граница, което вече наистина... За сега ти правят добро впечатление. Що ми искаш да работиш с тях? Добро впечатление. Правят, защото що му като моето. Аха. Що му като моето. Бог с голи ръце. Готино ми звучи. Малец човек. Звучи ми готино. Давай. И така съм се насочил натам, но ще видим какво ще стане. Каквото стане. Какво стане? Да сме живи. Живот и здраве, каквото стане. Пък може да ви, може и Outstar предаване да има и тогава да се срещнем пак заради Outstar предаване. Мале, тогава пък не знам. Не, жигува се, не знам. Аз като цяло нямам много интерес да ходя, но ако ми предложат нещо интересно... Абе, не казвай не. Не казвам не. Ако ми се обарят и проведем някакъв нормален разговор, може да се надъхам. Но тия да им покажа за какво става просто пак. Защото... Това ще е интересно. Ще ги разцепя. Браво. Айде, чао. Чао на всички. Чао.